Ти заслужаваш любов. Не заради това, което правиш, а заради това, което си. Светът има нужда от твоята светлина. Твоето сърце е важно, твоите мечти са важни. По-силен си от трудните дни. Ти не си сам никога. Всеки изгрев носи своя нов шанс. Продължавай, вярвай. Ти ставаш този, който винаги си предназначен бил да бъдеш. Най-хубавите страници от твоята история тепърва предстоят. Последвай ни за още вдъхновение от нашите чао-чао.